нивото на сигурност и има ли такова в район Възраждане? Територията на района е почти изцяло в главният градски център на столицата, но това не пречи в нея да се намират центърът по наркомания, женският пазар и Малката Арабия, всеизвестни с високото ниво на престъпност. Копле, аз съм рап мастър, силен кът брах мастър от махленска класна карта. Казвам, квото става и става, квото казвам. Аз съм цара на бунара, вада хляба съм хлебара. Аз съм на тех и поради това ме боли фар. За мнението на теят едва цитати от антиквара. После пишат, не знам с лято да ви е бал, отваряйте буквара. Ние сме номер едно, те са нули, това е бинара G. Изкуството ми не е за малки, като това на брат и Грим. С моето крил градим Dream Team и след години ще стигнем някакви нива недостижими, но за ся фърлям рими в андерграунда. Макар че вече в БГ сцената не се цени таланта. Малка махленска отрепка по телефон, тежък тон. После като стане тета е ниво пълни стон. Пардон, лафим на жаргон, вадим патрон. Почват да бегат кът на маратон, на нас им вътрешна щета като троянски кон. Рапа им ще го изнасям с буховчийски камион. Каброн, идем от ети район, къде жандарма броди. Некои улици повече ми напомнят на катакомби. И макар че ни е просто хоби, да ни сравняваш с некои колеги е като да мериш коби и хобит. Хоми, ноута, уважавам ся, подай бутилката. Скивай как блести на лоу вилката. С стилката на нас и скилката на Раким. Рими редим, да пушък се дига като от вабин. Стане ли въпрос за чужди драми с натихкат мима. Иначе аутфита ми е клина, флоа ми е клинч. Те са кринч, те са бейсик, типа си прост. Не си се къпал или просто си заклет фен на айкос. Всичко кос и в носа го дублирам. Полирам стинките от сварата, аз мъни полирам. Не спирам да ги убирам с лирики. Екзекутирам рапета, дет не знаят как да вържат три рими, три букви. Ей, туда си, туда и прави трите кладенеца на три шибани реки. 4 думи, железни топки като петанк. Даже 5 танка не могат да те спасат от моя клан. Боди каунт 6 на 7 плюс 8 как го правят не знам. 9 набор вече го казват напълно без срам. Кам 10 думи за да не остана неразбран. Кобле знае, че напълно невъзможно аз да бъда спрян. Мак 11, 12 down, 13-03, 14 минус 15, защото вече сте минус 1. Аре сви, брат, плакни 16 клетки мозъчни на 17 кръжиш с 18 стинки в джоба ти. Моля ви, връщайте се 19-та година, когато да правиш мъмбъл рап ти носи даже платина. 20 кинта вход, пълна помия, 21 кила лежанка, ма се снима ка Джон Сина. Из 22 санта кинжал, пак мязаш на Джоджо сила. Мила мишко, нямаш сила, скила и ти е тъп стила. Ай с тия толкова. София Сенце Крюто, БЗР района. 13.03, Гец на трака. Окадар.